After the game against Dinamo București, and first of all, congratulations for the result and for the game. Good evening for everyone. Добър вечер на всички. Bună seara tuturor. Мисля, че първо да поздравя играчите. Prima dată vreau să felicit pe jucători. Така бориха се и се биха до края. Са луптат по на финал. Да поздравя нашите фенове, които не подкрепяха от първата до последната минута. Са felicit și suporterii noștri care ne-au susținut de la primul până la ultimul minut. Относно до мача, мисля, че едни добри за нас 30 минути. Реферитор на меч, am avut 30 de minute foarte bune. В които отбелязахме гол и имахме още 200% шанси. În care noi am marcat un gol și am avut încă două ocazii foarte mari. Нещо, от което не мога да бъда доволен. Ceea din care nu sunt mulțumit. Ние прекалено лесно подарихме на противника 5 или 6 топки в рамките на 7-8 минути. Foarte ușor am dăruit adversarului 5 sau 6 минчи. Когато не бяхме под преса. Când nu am fost presați. Но футбол игра на грешки. Dar fotbalul este jocul greșelilor. Ni trebuie să analizăm, să poправим la fiecare din match. Noi trebuie să analizăm și să corectăm în fiecare meci. Mai важното днес беше трите точки. Cel mai important lucru astăzi au fost cele trei puncte. И ние сме щастливи, че ги спечелихме. Și noi suntem fericiți că le-am obținut. Казах ви и петък на пресконференцията, че няма да е лесен матча. Cum v-am spus vineri la conferința de presă, v-am spus că nu o să fie un meci ușor. И така се и получи. Și așa și a fost. Важното е, че показахме добра игра в защита. Important е, că ne-am apărat foarte bine. И така не позволихме на противника да имат някоя 100% възможност. Și n-am permis adversarului să aibă posibilitatea 100%. De bucur victorie pe panca universității și reușiți să scoateți echipa dintr-un blocaj al victorilor, dintr-o serie fără victorii de 5 etape. Че се радвали от скамейката и че сте успели да изкарате Крайово от блокаж, от една серия от блокажи? До голяма степен, може би и не чак доброто второ полувреме. Маре парте, но doar реприза, а доа foarte bună. Говоря държането на топката. Vorbesc posesia Минджи. И играчите са живи хора, както и аз, както и вие. Жукатори сънт ламен ви, кум сънт йо, кум сънт ез вой. И знаят, че трите точки бяха най-важни. Ши щил, ка челе три пункте сънт ауфос челе май импортанте. Така се надявам за напред. Спер, ка да акум анколо. Да имаме така по-добър контрол. Са авем ун контрол май бун. И най-важното е да се умеем да отбелязваме повече голове. Ши са реушим са маркам май мулте голори. Имахте ли емоции? Успяхте ли да спите добре преди мача, нощта преди мача? И аз като вас, като всеки нормален човек. Ши о като на вас, ръка орче, ом нормал. Нормално е да имаме емоции. Есте абсолютно нормал, само емоции. Така, аз не съм от желязо или от камък. Но съм дин фиер, сал де пиатра. И също и аз много исках да победим днес, да вземе три точки. На фел, ши о ам врут фуарте мулт са къщигам, аз ще салюм челе три пункте. Атмосфера, суппортери, кои ми са опорили? Атмосферата, феновете, как ви се сториха? Де топ. Аче фумиджене... С тези димките, че спряха матча заради... Случа с цяла Европа и в цял свят. Антуата Европа ши антуата люме се антъмпля аша чева. Е биле бе и тази пауза, пентру консолидара реакторът де жоп... Беше ли добре дошла тази пауза, тази почивка, за да може да говорите с играчите? Не, не първо трябва да работим. Примо лукро трябва ние са лукръм. Да тренираме. Са не антренам. И да говорим. Ши са ворбим. А през долу съптъмън към на următору меч, а през долу като екипа национала, кога фи петва да кари урмează? Имате две седмици до следващия матч, имате двама играчи, които са в националния отбор. Как ще бъдат, как ще се развият тия две седмици? Това е идеална пауза за нас. Сте пауза идеала пентру ной. Сега те не са двама, те са 5 или 6, доколкото знам, има и U21. Сънт 5 сау 6, към май сън ши де... Имаме Куртич, който отива в Словения. Куртич, каре се дуча на Словения. Домко отива и той. Домко се дучи шел. Но хората, които остават, ние трябва да тренираме. Дар ламени каре рамън, но и трябва да се не антренам. И да се подобряваме, нищо друго. Ши са не мбунататим. Domnul Rotaru, ați apucat să vorbiți după meci, a venit la vestia să vă felicite. Успяхте ли да говорите с господин Rotaru след мача? Дойде ли в... Да, дойде в събекалната, поздравихме се. Да, венит и не е феличитат. Чи я си? Какво ти е казал? Това става между нас. Рамонен Треной. Ти
Dinamo, ce puteți să ne spuneți despre Dinamo? E în criză, e pe ultimul loc? Cum ar să cazate să Dinamo, puneți să napred последно място в криза ли са? Вижте, Динамо го уважавам изключително много като отбор. Респект foarte mult Динамо ка екипа. И не бих искал да давам мнение за някой друг противник. Și nu vreau să dau opinii pentru adversari. Аз съм сигурен, че те ще се изядат от тази ситуация. Eu sunt sigur că o să iasă din această situație. Credeți că erau bucuroși cum egal? Мислите ли, че тяха да се радват на равен резултат? Ми предполагам, че да. Пресупун ка да. Сте свеличите. Щастлив ли сте? Щастлив съм, естествено. Да, съм сверечит. Как ще празнувате победата? Няма да празнувам. Не сме направили нищо грандиозно, че да празнувам. Нам факут не ми грандиозка са сърбатуреска. Това се пак е една победа. Да, така е. Поздравих всички играчи, нормално е. Нямам феличитат от този жукатори, не сте нормал. Но това е само един матч. Да, е doar un singur match. Кой ще даде за пиене? Треньора или играчите? Кой ще даде за пиене, така се казва тук? В смисъл, кой ще почерпи? Играчите или треньора? Е, аз винаги мога да почерпя. И ел мере оркън поте са фака чинсте. Аз не пия, аз не съм. Дел но бя. Мулцумим. Много благодарим.